яки игри, можете да проверите в Kinguin и да ползвате нашия промокод TGP за 3% отстъпка. Здравейте хора, отново сте с мен и днес се дълго очаквания ви епизод на GTA 3. Днеска хора ще ходим към Ньюпорт, но това нека да тръгваме. Та да отиваме от има от колата. Само обаче ще преместя логото на Мобизен. Хора, знаете. Само да не ми лагват контролите. Между другото хора, изтегли си Vice City и ми тръгва за това. Ако искате епизоди на нея, можете да пишете. Нали, едновременно мога ги правя с GTA 3. Няма да свършваме, нали, докато не завършим епизодите. Но на Вайсите може би съм по-рядко, защото не съм стигнал, ако знае. Нали, аз отключих там уния острови с втория град, ама те са на няколко мисли. Не са като 200 епизода, докато отключа втория град и още 200 епизода, докато отключа третия град. Там лесно се отключват. Обаче мислите са много сложни хора. Ако ме питате коя е по-лесна, GTA 3 или Vice City, поред мен GTA 3 е по-лесна. Хора, Vice City е много трудна. Право не знам как ще я превъртя. То не е, че и тук не е трудни мисии, но... Сега хора ще направим на пристанището, там ще са Сука и Мария. И ще ходим към Ньюпорт. Така. Аз наглася гранатите, защото тук ще има една кола, която трябва да взривим хора. После му взима някой мафия синти не очи. Хора, дори като убиете Салваторе, няма да се махнат мафия синти. Казвам го за такива сфенове, например, като мене и те ще почват да ви стрелят после. Но сега си минава, няма проблеми, обаче след мисията, с която ще убием Салваторе, защото нали той ще наволни, и аз скъш ме накара да го убия. И те ще почват да ви стрелят, но мафия сентинелите няма да се махнат. И освен те с сините не ги знам какво са, ще имате още един враг и те се зруби. С черното. Опс. За малко да гътна полицая. Сега чуваме, тук има една кола хора. Не се заблуждавайте, защото вижте има стрелка, обаче не се заблуждавайте, че трябва да се качите. Има бомба, ако се качите ще умре. Да хора, ето. И да хора, ето вижте, взривихме колата. Сега да махнем тия гранати. Да взимем колата и към пристанището. Там има много такива картел крайзери. Там ще имате проблем с картелите хора в Ньюпорт. Тук ще са тези сините и тези черните агентите след като биете Салваторе, защото все пак те нали са негови хора. След като убити, това е доста важен човек в GTA 3, след като го убити естествено, ще го преследват. И аз тук вече след тази мисия даже не ми се налага да идвам повече в този град. От Ньюпорт е по-яко, даже има и други коли. Също видите тя. Сука, нали,
притежава това Якуза и има Якуза Стингър. Има и други коли там, които тук няма. Но пък има едно нещо в другите два града, никъде пък не можете да намерите Мафия Сентинел, освен тук в Портланд. Тук сега са с Кай Мария. Сега ще карам лодка ли, яхта ли, аз не го знам. Кой до... Там до нейното мнение, тя си има и там на нейни хора. И, там вече ще вършим мисиите. После ще ми се отключат и други има един май рейд. Защо май ще ми има рейд. Вече ще ми се отключат. Е много странно, се е в туалетните в парк. Там нали има един парк, има и не туалетни. И... Там го търсят, ако стигнете до рейд. Да, на скоро мисите също не са лесни. Обаче много пъти фейлвах тази с Салватори и не знам дали ще му дадим. Компромия са коткоми, ето 20 000. Как се ги изкарвате, докато във 20 е супер трудно, хора. Във 20 за някакви супер трудните мисии. Ето се една Салватория, тук трябва да го убим. Някакви супер трудните мисли ви дават по 1000-2000 долара. А тук хора да взривя някаква кола и да карам лодка до другия град, което всеки може да го направи. Нито ви гонят, нито нищо. И ви дават 20 000. Значи в 11:30 излиза от клуба на Луиджи Салваторе, там ще е с неговите хора. И... Сега ще ви покажа един трик, но не винаги стана, дано да стане. Сега тук хора трябва да сте много бързи, защото до 11:30 трябва да сте стигнали до там, до клуба на Луиджи. И вече моста ви отключен. Те сега така по новините говорят. Опс. На това по новините, ако го разбрахте, Келохан Бридж. Така скава моста, който е от... от Нюпорт до Портланд. И тук има сложни мисли, не мога кажа, че е гати лесната игра, поне за мен. За протата на GTA, които са превъртали всички GTA-та и могат всичко. Нищо не казвам. Но за мен ми... някои мисли са трудни. Но сега да я сравнявам с 20-те, естествено, че 20-те е по-сложно. Така малко мой ми лагва, ето вижте Келахан Бридж. Това ми лагва, за което се извинява хора. Сега бързо към клуба на Луиджи. Там ще е Салватория и ще е там с неговите хора. Чай на Тони, те е прави. Лагва. Супер много лага. Много гадно, ако направи хора. Не зависи от мене. Може би, защото снимам. То не че като не снимам мило лагва, ама много по-малко забива. Сега. Аз съм и така да не се издавам. Аз и така го чакам. И там налява клуба на Уиджи. Ей, тук спирам. И го изчакваме след като дойде, ще пусна много клипа. Ето хора, ето те излизат. Знаете хора, сега съм за едно такси, защото един ми открадна колата. Ска, нали знаете, има и не такива гангстери. И хора, само както се стоя, не ми гипи колата.
Защото тук не знам да знаете, ама има такива крадци. И могат да ви откраднат колата. Знаете, реално не да тръгнем ви бият, но просто като си с кола, просто да ще ви взимат. Айде, чистата да му е, тя е без тени моя. И тук намерих едно такси и го взех. Да, сега малко назад да даваме. Ето ги е мафия Сентино. Там са, значи, тръгват. Първи е охраната му, втората кола му е Салватори и третата пак охраната му. Или първите две са охрана и третата е Салватори. Не знам нещо какво беше, но са три коли. Да, ето вижте. Втората е тая, дето ви сочи с ръката, тварата с дето е Салватори вътре. И коя трябва да... да разрушите, за да му е Салватори да умри. А другите просто са му охраната. Опитвал съм се да ги стрелям в движение, обаче е много трудно хора. Те първо че са супер готините коли, второ имат две коли пълни с охрана, почват да ви блъскат, да ви стрелят от всякъде. А ето спакума стреля, же, а изчезва от тук. Намери кой. Сега съм мисля, ако станам завъртяна бухалка. Аз ето къде така се засилвам и го бутам, но дадам да успеем хора, пожелайте ми късмет. Ето вижте как ме блъскат, виждате ли? Виждате ли тъпата му охрана? Не, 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 край е фейл. Спробваме още един път да направим мисията, но не, не, не. Това беше хора, пълен фейл. Айде, айде! What? Уф, хора, сега ми заби играта, трябва да излезна. Ими хора, направих я втори път, но пак я фейлнах, затова не исках да правя толкова дълго с фейлове. Затова, че не знам, може би нали, ще оставим за следващия епизод. И там ще се помъча да направя, ако успея, успея. Ако не хора, просто няма да я снимам, разбрахте добре как са, просто трябва да го убити. Ама аз го правя, нали го изчаквам, но... Няма. Аз го гътам направо, ти падам, трудно ми е го направя. Направя и следващото. И коста не стане, обаче сега аз... Сега съм объркан. Къде да се имна? В този град или в другия? Така, май в този трябва да се имна, защото... Брай, ако се имна в този, какво толкова ще стане? Гадна мисията. Не стане хора, просто ще... Просто няма да я правя в клип, но... Много редка се прави тъпа, гадна мисията. Бъде с тази кола си бях последните, даже не мога да помогнати. Хора не се чапваме. И след това, нали, като ви излезе ретри, като не сега му продължих на мастри, не бях на две животи. Те мога би хвани, окей. Не се лъваме. Ми това ще е епизода, отидахме в Нюпорт. Бомбоги, факти, не се едно. Това ще е епизода. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк. Както и да се абонирате и да пишете коментари, споделяйте видеото и от мен хора, довиждане. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.